От началото на настоящата пандемия в нашия екип обмисляме как да представим адекватната позиция, която би трябвало да заемат анархистите. Но днес, по време на общото събрание на федерацията, чухме думи, които звучат точно на място. Публикуваме ги без повече коментар. Те говорят сами за себе си. Съществуващата система е в едно положение, в което отпред е такова, отзад е онакова. От една страна има необходимостта от рестриктивни мерки, от друга страна ретроспективните мерки водат до капут икономиката. И те ще бъдат принуждавани сега предвид, да речем, щатите с тия големи бройки милиони безработни, ще бъдат принудени да почнат да говорят, че пика е минат, преодоляна е опасността, полека-лека ще почнем да се връщаме към нормалното, но връщайки се към нормалното, е съвсем възможна втора, още по-жестока вълна на вируса. И това да се завърти в една криза, от която системата няма да намери изход. И там е възможността за конструиране на революционна позиция по отношение не само на епидемията, по отношение на системата. Системата има много класически и нови фактори, какъвто е автоматизацията и роботизацията, а коронавируса може да бъде капката, която ще накара да прелее чашата. И ако, да кажем, едно по-далечно прогнозиране може да ни доведе до заключението, че всички класически и нови фактори след 20 или 30 години биха довели до крах капитализма, тия 20-30 години могат да бъдат съкратени на 2 или 3 години от панепидемията.